Какво ти е мнението за промяната в Twitch да няма 70 на 30? Ами, вижте сега, честно казано, в България това ме афектира само мене. Смятам, че е тъпо, obviously. Защото аз смятам, че съм си заслужил да имам 70 на 30 сплит. И все още имам 70 на 30 сплит. Махат ексклузивитета, искат да отидем да стримваме в YouTube, освен в Twitch. И може би така ще направя. Така че да, най-вероятно ще започна да стримвам и в YouTube едновременно. Защото това им е рационала. Така го рационализират Twitch. Че вече не ви караме да има ексклюзивитет, ще ви взимаме повече от парите. Пичове, аз не знам дали сте го доловили. Особено предвид факта, че го говоря буквално от години. Аз мразя големите корпорации. Те Twitch много се изложиха с това 70-30. Ма не, виж, въпросът е, че много малко хора в Twitch имат 70 на 30. И даже аз това никога не съм го показвал. Това ми е скриншота, току-що го направих. Това ми е скриншота на сабскрайберите. 70 на 30 сплита в България мисля, че само аз го имам. Така че никого не го бърка това нещо. Обаче те взимат супер много пари от това. Защото всеки голям стример има 70 на 30 сплит. Какво представлява 70 на 30? Аз взимам 70% от вашите пари, които вие давате. Технически, като се махне 70 на 30 сплита и Зенката го има. Евала, нямах идея, че Зенката го има. Това е много хубаво. Те ви грабат вас. Грабат ви вас. Вашите пари отидат за Безос, не за мене. Вие ги давате на мене, вашите пари отидат за Безос. А лошото е, че всички такси падат върху нас. Транзакшн таксите, трансфер таксите. Така че ние взимаме, аз в момента взимам около 50% от съба. Малко над 50, смятал съм го, 52%. В TikTok е 70 на 30, но за TikTok. Човек, това е скандално. Аз съм ви казал, TikTok религиозно следват модела на Chaturvate за Revenue Split. Затова не давате пари на никого в TikTok. Много е тъпо това. Много е тъпо това. Защото ние като имаме по няколко стотин съба, не изкарваме кой знае какви пари. 1000 съба са 4000 лева, нещо такова. На 70 на 30 сплит. Революта е решение. Човек, революта е много добро решение за донейтите. Но не за нищо друго. Нямат по-малки транзакшн такси. Просто вие като ми пращате пари в револют, на този линк, който съм ви дал, все едно пращате пари на мене, а не в PayPal. Ако имам donation link, PayPal автоматично решават, че аз ви продавам нещо. И вие може да го рефъннете. И ако го рефъннете, PayPal ме глобяват за това, че съм ви измамил вас. Какво ще стане, като се махне 70 на 30 сплита, защото не съм запознат? Ще стане 50 на 50. Тоест, мангалите от Twitch ще взимат още от нашите пари. А причината по принцип ние да го имаме то 70 на 30 сплит първоначално е, че изкарваме пари на платформата. И платформата иска да ни стимулира. Да работим повече, за да изкарваме ние повече пари, като по този начин изкарваме повече пари и на тях. Мисля, много е грозна цялата работа. Много е грозна цялата работа. Но, отново, причината Twitch да го правят това нещо е, че махат ексклюзивитета. Тоест, Twitch казват, ние ще ти взимаме повече от парите, обаче вече ако искаш да стримваш и в YouTube едновременно с Twitch, няма проблем. Да, аз винаги много съм вярвал в Twitch като стриминг платформа. И според мен е манавско изпълнение от страна на Twitch това.